Това, за което ще ви разкажа сега, май го наричаха патриотизъм. Закон беше започнат като опит да се угоди на една група кресливи жени. И аз съм на ваша страна. Които спекулираха с децата си, манипулираха обществото, изкарвайки на пеки на дъжд те уж болни деца. Без грам майчинско чувство, грижа за тях, просто ги използваха по най-безсъвестен начин като инструмент за постигане на техните чисто материални цели. Това, за което ще ви разкажа сега, май го наричаха патриотизъм. Автомагистрала Тракия, близо до Пловдив. Спецполицаи атакуват кордон с каналджии и мигранти. Сред задържаните са бивш полицай и настоящ координатор на партията на Валери Симеонов Костинброд. При неговото спиране на автомагистралата същият използва и светлиния и звуковия сигнал, като най-вероятно очакваше, че ще бъде пропуснат от полицейския служител и без препятствено да продължи посока град София. Престъпната мрежа действала на територията на половината страна. Превозвала бежанци от Турция за Сърбия срещу 600 евро. Анелия Велева, координатор на Национален фронт за спасение на България, е сочена за един от тарторите. През 2015 е кандидат за кмет на града, а година по-рано се опитва да влезе в Народното събрание. Позицията на Националния фронт за спасение на България е, че становище на партията ще има след като разследването срещу съпартийката им приключи. Анелия Велева остава в ареста, както и другите задържани при акцията на автомагистрала Тракия. Това, за което ще ви разкажа сега, май го наричаха патриотизъм или изкривената представа за родолюбие. Със сигурност това е нагледен пример за безпринципна смяна на позициите. За какво става дума? Помните сюжета, който започна със случайно попаднала в автомобил, чието пътници бяха арестувани и категоричното невинна съм. Днес обаче активистката на НФСБ Анелия Велева се призна за виновна. С това стана ясно, че тя участвала в трафика на мигранти. След ареста си, заедно с още петима души край Войводиново на 23 юли тази година, тя отричаше да е замесена в превозването на чужденци през територията на страната. Тогава в колона от 4 коли, в една от които е пътувала Велева, бяха засечени петима чужденци от иракски и сирийски произход. Велева твърдеше, че е невинна и задържането ѝ е атака срещу НФСБ. Първоначално тя беше освободена, но после беше върната в ареста и от тогава е зад решетките. Велева и петимата ѝ съучастници са си признали и се готвят да сключат споразумение с прокуратурата, което трябва да бъде одобрено от съда. Наказанието, което Велева е договорила за себе си, е условна присъда от 3 години с изпитателен срок от 5 години. Кандидат-депутатка от партията на Валери Симеонов в ареста за трафик на бежанци. Бивша кандидат-депутатка от партията на Валери Симеонов е задържана за трафик на бежанци. Анелия Велева, която е била и кандидат за кмет на Костинброд, е сред арестуваните при зрелищната акция на магистрала Тракия през уикенда. Вероника Димитрова работи по темата. Слушаме те. Добър вечер от Костинброд. Анелия Велева е сочена за един от тарторите на канала за трафик на бежанци. Тя е била кандидат за кмет някога и кандидат за народен представител. Районният съд в Пловдив освободи от ареста една от задържаните от разбития канал за трафик на бежанци край Пловдив. Координаторката на партията на Валери Симеонов за Костинброд Анелия Велева беше освободена с мярка подписка. Обрадва в случая с обвинената активистка на НФСБ Анелия Велева, която беше задържана в края на юли за нелегален трафик на мигранти с други петима души. Всички са се признали за виновни и са поискали извънсъдебно споразумение, за да избегнат по-строги присъди. Два дни след акцията на МВР съдът освободи единствено Велева от ареста, при това срещу най-леката мярка за неотклонение – подписка. Тя побърза да се защити в публичното пространство, като декларира невинността си. Невинна съм. Подадох заявление единствено, за да не опетнявам името на политическа партия на ФСБ и на Валери Симеонов. Обяснявам си го политически мотиви. Не, няма нищо, от което да се притеснявам. Честен човек съм. Пак казвам, невинна съм. Човек с бизнес съм.
Два месеца по-късно Велева е направила самопризнание. Утре съдът в Пловдив трябва да реши дали ще одобри поисканото споразумение. В случая Велева се е съгласила на 3-годишна условна присъда с изпитателен срок от 5 години. Бившият координатор на партията на Валери Симеонов в Костинброд Анелия Велева получи условна присъда за трафик на хора, след като съдът в Пловдив одобри поисканото от нея споразумение. Въпреки че първоначално отричаше, Велева си призна, че е била част от престъпна група. Групата е била наблюдавана 2 месеца и полицаите заложили капан на автомагистрала Тракия. Трафикантите на бежанци използвали 4 автомобила, като първият бил пилотен, а в следващите 2 превозвали 2 сирийци и 4 афганистанци. Анелия Велева и другите 5 трафиканти на бежанци подписаха споразумение с прокуратурата. За да се стигне от страна на прокуратурата до подписване на споразумение, ние сме преценили, че събраните по делото доказателства категорично установяват вината не само на Анелия, така и на останалите 5 извършители. Доскоро Анелия Велева твърдеше, че е невинна. Невинна съм. Подадох заявление единствено, за да не опетнявам името на политическа партия на ФСБ и на Валери Симеонов. Точно 2 месеца по-късно бившата партийна лидерка е размислила. Доволна ли сте от споразумението? Кой ви е карало да превозвате бежанци? Защото признавате вина. Междувременно България се прочул словците на мигранти в световните медии. Задържането на Петър Низамов по прякор перата стана днес в ранния следобед. Now, Turkey! Гол! Турция! Турция! Гол! Обратно! Само за 3 дни скандалният видеоклип с задържането на мигранти доби световна популярност. Изборихме се, обездвижихме ги и изчакахме да дойде другата група, за да можем да им сложим свински опашки. Това са известни от бургаския underground дребни престъпници, членове на квартални банди. Това, което правят, е просто намерили са съответната хранителна ниша, в която и те да се включат. Знаят се много добре в Бургас и в Бургаска област, се знаят пътеките, по които се прекарват трафикантите. Отиват там, засядат на гюме и първата група, която хващат, първо им хвърлят по един бой, събират им парите, събират им GSM-ите и GPS-ите. Вие вчера лансирахте една теза, че хората като Петър Низамов и групата около него се опитват да подменят своите досиета, да пренапишат своето досие. И единствената причина те да обикалят като глутници границата е да направят някакви, набавят някакви печалби за себе си. Бой, пребъркване, прибиране на парите и на GSM-ите и на GPS-ите, защото тези имат GPS-и, и до следващия рейд. Връщаме се обратно у нас, където активистка от партията на Валери Симеонов е била арестувана при полицейска операция срещу трафика на мигранти на автомагистрала Тракия в неделя. Става дума за Анелия Велева, кандидат за депутат от Националния фронт за спасение на България през 2014 година. Година по-късно се кандидатирала и за кмет на Костинброд, но не е избрана. Стоян Тричков събра коментарите на депутатите по темата. Има различни хора, правят... всеки сам избира по какъв път да тръгне. Тук това не е идеологически въпрос, това е криминална ситуация. И всеки, както казах, се отговаря лично с поведението и това не трябва да се обвързва с партията, защото, както знаете, все в едно стадо има и някаква мърша. От вас го чу. Това фактически правят тези.